Там ме удари нещо като светкавица. Даже ми остана белег на ръката. Всеки път, щом го докосна, това предизвиква, знам ли, нещо странно и се превръща в момиче. Невъзможно е. Аз, момиче. Това е кошмар. Ще мине. Двете лица на Тома. Тома. Емануел. Онези, които знаят. От Жюстен. Онези, които не знаят. Марк, Лоран, Нат. По идея на Луик Белан. Музика Стефан Меер. Знам за кого говорите. А като авантюра, Л като любов и като изкушение. Откровението. Приятелството между момчетата е ето така. Здраво, непоклатимо и неразрушимо. Понякога има напрежение и караници, но ние се разбираме помежду си, така че споко. Нищо не може да разруши мъжко приятелство. Дори момиче. Тома, ти нали си най-добрият ми приятел? Мразя, когато започва така. Обзалагам се, ще ми иска услуга. Ще ми направиш ли една услуга? Виж, бих искал да ми уредиш среща с Емануел. Чакай малко. Какво? Има някакво недоразумение. Емануел? Всичко ще ти обясня. Сънувах я тази нощ. Аз никога не съм сънувал момиче през целия си живот. Това е знак. Трябва да я видя. Моля те. Не и не. Тя не ти е сестра, Тома. Искам само да ми уредиш една безобидна среща. Не можеш да ми откажеш, за пръв път сънувам момиче. Причината е, че тя си смени телефонния номер и аз... Какви ги говориш, Тома? Защо не искаш? Искам приятелска услуга от теб. Ти приятел ли си ми? Тома, не се поддавай. Не. Това е шантажиране. Номерът с приятелството няма да мине. Кажи не. Да, той се съгласи. Ще изляза с Емануел. Ще изляза с нея. Пак тази Емануел. Какво им прави на всички? От седмици се влаче с Тома, а не сме видяли родителите й. Според теб, нормално ли е, че не знаем нищо за нея? Емануел! До вечера с теб ще имам среща аз. Здравейте, господине, госпожо. Аз вече трябва да тръгвам. Уреди срещата за тази вечер. Ти си истински приятел. Ще се видим доскоро. Това е върхът. Отново Емануел. С баща ти тъкмо си говорехме, че бихме искали да се запознаем с родителите й. Дали е възможно да ни дадеш телефонния ти номер? На Емануел? А не, те нямат телефон вкъщи. Всъщност родителите й са много бедни но тя няма и адрес. Всъщност има в пансиона, но никога не й предават писмата, крият ги. А ти как се свързваш с нея? Аз ли как се свързвам? Да, точно това е проблемът. Не можеш да си представиш. А и тя иска да я викаме всеки път, когато ходим някъде. Тя защо не вземе да си купи мобилен? Ти нали каза, че родителите й са бедни? Да, Ана, да не говорим за това, защото се изнервям. Не искам да говоря за това. Защо се изнервя така? Не знам. И нашите се намесиха. Само това ми липсваше. Марк иска среща с Емануел. Повтарям. Марк иска среща с... Не мога да направя това. А защо Емануел не каже на Марк, че не иска да излиза с него? Това не е много сложно. Защо не се взема с проблема? Емануел? Трябва само тя да го отблъсне и той вече няма да я иска и готово. Всъщност, едно момче какво прави, за да се отърве от някого? Не е трудно да го отблъснеш. Само му кажи, че го обичаш.
Всички са еднакви, мразя ги. Имаше един, който се беше залепил за мен. Не можех да се отърва от него. Един ден му казах, че искам деца и повече не го видях. Дори смени училището. Нали ме познаваш? Винаги аз съм късал с жените. Какъв ти е проблемът? Нещо не ти е наред, за да питаш това. Дори е перверзно. И без това е трудно да си намеря гаче. А ти искаш да го отблъскват? Всъщност, ти свободен ли си? В племето Маларуи момичетата си мажат целите тела с тор, за да отблъснат мъжете, които са по-настоятелни. Сега и Тор ли трябва да търси? Добре, няма нужда да ме гледате така. Признавам. Аз чупих вазата, но не беше нарочно. Стана течение. Ти ли щупи вазата? Това не е важно сега. Бихме искали да се свържем с родителите на Емануел, но ни трябват координатите им. Знаеш ли нещо, което да ни помогне? Ако ви помогна, ще забравите ли за вазата? Добре. Ами, Емануел е дъщеря на изключително известен човек. Никой не знае кой е той, защото тя иска да си остане инкогнито. Откажете се, никой не може да се свърже с нея. Относно вазата, забравихме ли вече? Ще видим. А ако е дъщеря на Мадона? В едно списание четох, че изоставила едно дете, когато е била на... И такива списания ли четеш? Не, мисля, че крият нещо от нас. Искам да изясня нещата. Ще се обадя в колежа. Може би директорката ще може да ни каже дали е Емануела дъщеря на Мадона или на Майкъл Джексън. На Майкъл Джексън? Майкъл Джексън. Срещата е тази вечер, след 1 час. Не знам какво да правя. Ти защо прие? Грешката си е твоя. Знаех, че мъжкото приятелство е свято, но това вече е любов. Не можеш ли да ми помогнеш вместо това? Не знам какво да кажа. Познаваш го и знаеш какво ще го отблъсне. Той е най-добрият ти приятел. Знаеш какво мрази най-много. Именно. Той ми е приятел, не мога да направя това. Освен ако... Мога. Отново тази Емануел. Имам цели касети само с нея. Прави сте били да се обърнете към мен. Нещата са очевидни. Това момиче има лошо влияние над Тома. Това обяснява и снижаването на успеха му. Той вече не учи. Мисли единствено как да се види с тази безсрамница. И то в тоалетните. Откакто тя се намеси в живота на Тома, той се промени. Искаме да се срещнем с родителите й. Дали... Но как? Това момиче дори не учи в този колеж. Това е най-лошото. Никой не знае откъде идва тя. Здравей, Тома. Можеш ли да познаеш откъде идваме? От бридж клуба. От курс по здравословно готвене. От дискотека. Не, с тези дрехи по-скоро сте били в бридж клуба. Бяхме при директорката на колежа и говорихме за Емануел. Да. Както по всичко личи, тя прилича на това, което в австралийските племена наричат отровна жена. Тя те обожда, ти полудяваш по нея и тя разрушава огненият ти обръч, който спомага социалната ти адаптация. Да, но сега нямам време. Закъснявам, но ще поговорим друг път. Но е вярно, че е сладка. Стига. Тома, не се измъквай така, Тома. Отровната жена те обожда веднъж. Моля те да спреш. Престани.
вървиш насам. Да не искаш да умра. Няма нищо, ще прекараме страхотна вечер. Не трябва да отстъпвам. Трябва да остана твърд. Това трябва да е най-лошата вечер в живота му. Добре. Откъде би трябвало да започна? Искаш ли да хапнем сурова риба в японския ресторант? Нали няма да ми откажеш? Последния път, когато яде суши, беше болен 3 дни. С това Емануел му разказа играта. Ами, да, добре. Идеята е чудесна. Трябваше да ти кажа, че зеленото пюре е от люти чушки. Прекалено си чувствителен за момче. Добре съм, просто не съм свикнал. Добре, сигурно са ни сервирали следващата вкусотия. По-хладно е, отколкото си мислех. Нямам избор. Ще натисна малко по-силно педала. Не мога да повярвам. Не ми се вие свят. Това е благодарение на теб, Емануел. Благодарен съм, че се запознахме. Мога да отида на ръба, без да ме е страх. Страхотно е. Той е направен от поне. От 1 час е горе. Винаги го е било страх. А сега какво следва? Само не това. Не и Марк. Той е прекалено срамежлив. Не мога да повярвам, че го прави. Срамежлив бил. Глупости. Аз какво да правя сега? Съжалявам, Марк. Какво правиш, златен мускул? Какво каза? Откъде знаеш? Всички знаят псевдонимът е в интернет. С когото сваляш момичетата. Точно ти ли си избра този прякор? Престани да ми досаждаш и се върни при майка си. Как можах да го направя? Никога не знам къде да спра. Можех и без това. Дали ще се сети заради псевдонима? Мръсен предател. Казал си псевдонима ми на Емануел. Нали ми беше приятел? Не е това, което мислиш. Съжалявам, сигурно ме е чула. Нали знаеш, говоря на сън, бълнувам ми от съседната стая. От стаята в дъното на коридора ли? Спри да ме правиш на идиот. И не ми говори глупости. Какво искаш да постигнеш? Какво представлява тя за теб? Върни се тук, страхливец! Излизай, предател! Обясни ми защо направи това. Излез от тук. Добре. Ще стоя тук, докато не излезеш отвътре. Омръзна ми от тази брюнетка, която се появява, когато си иска. Не може ли да си стои спокойно в гените ми? За какво е тази караница? Какво става, Марк? Тома се затвори в банята. Всичко е наред. Оставете ме на мира. Всичко е наред. Това е Емануел. Тя какво прави тук? Емануел ли? Трябва да се направи нещо, скъпи. Да. Сигурно страда от наплива на вътрешния поток. Случва се на всяко новолуние. Забрави за това. Емануел, излезте от банята. Кажете къде е Тома. Ще признае. Тя е дъщеря на Брус Уилис. Оставете я на мира, вече знаете. Престани, ако обичаш. Вие нямате право да бъдете тук, затова отворете веднага вратата и излезте оттам. Избягал е през прозореца. Не мога да повярвам. Ти ходиш с Тома. Сигурна бях. Тома ни е излагал. Той ходи с нея. Тя е облечена с дрехите на Тома. Чуйте ме, госпожице. Ще ви помоля да си тръгнете и да оставите сина ни на мира. Кажи нещо, вместо да стоиш с кръстени ръце. Как искате да имам нормален предпубертет в дом като този?
Загубих Марк и родителите ми ме изгоних. Благодаря ти, Емануел. Погледни на нещата от друг ъгъл. Ако беше казал на Марк, това нямаше да се случи. Какво искаш да му кажа? Че най-добрият му приятел носи сутиен? А да не би да предпочиташ да загубиш приятел? Бъди смел, трябва да действаш сега. Чакай, Марк, трябва да ти кажа нещо важно. И слушай ме! Марк, ако не ме слушаш, няма да ти върна видеоигрите. Не ме дърпай така, вече достатъчно прекали. Ще ти покажа нещо невероятно. Ще се превърнеш в момиче и ще танцуваш полка? Няма никого. Сега ще видиш. Марк? Тома? Да. Помниш ли, когато ходихме в лабораторията в началото на годината? Там ме удари ток. И... това са последиците. Докосна ли си белега, се преобразявам. Това е невероятно. Нещо като Хълк, но е по-секси. Това е върховно. Това е отвратително. Ти нищо не ми каза. А аз за малко щях да те целуна. Съжалявам. Не знаех как да ти го кажа. Не е много сложно, трябваше само да си отвориш устата и да ми кажеш. Мислих, че сме най-добрите приятели на Земята. Марк, почакай! Не е това, което си... Не искам повече да ви виждам тук. Чуйте, държа нещата да са ясни. Следващия път, когато ви видя по коридорите, ще извикам полиция. А те ще уведомят родителите ви. Бях свикнал с теб, но вече не зависи от мен. Приятелите ми, родителите ми и директорката издадоха твоята присъда. Ти трябва да изчезнеш. Здравейте, мен ме няма, но оставете съобщение. Тома, от се обажда. Навсякъде те търсих. Исках да те попитам как е минало с Марк. Притеснявам се, обади ми се. Да си виждал Тома или Емануел? И ти ли знаеш за това? И таз добра. Не само, че не ми е казал, но само на мен не е казал. По новините ли да съобщи? Само аз и Жустен знаехме. Нека това е проблемът. Не знам къде е и се притеснявам. Да не е направил някоя глупост. Една повече или по-малко. Остави ме. Не искам повече да чувам за него. Отивайте да си играете на кукли. Добър вечер. Извинете, но дали Тома е вкъщи? Добър вечер. Не, няма го. И ние го търсим. Притесняваме се, защото го няма от сутринта. Оказа се, че и на училище не е ходил. Ти го познаваш. Дали го е направил заради Емануел? Тя беше тук тази сутрин и може би бяхме малко крайни. Тя е свясно момиче и без нея Тома няма да е същият. Не знаехме, че тя е толкова важна за него. Направихте беля, както аз, когато щупих вазата на входа. Престани. Ще отида с От да потърся любимия си брат, когото неправилно обвинихте. Хайде, отивай. Дръжте ни в течение. Обиколихме басейна, колежа, кафенетата. Не знам къде може да бъде. Нека подходим научно. Къде ходи Супермен, когато е тъжен, и Батман, когато е депресивен? В единствения комикс, който Тома ме навида чета, героят искаше да загуби способностите си чрез гръмотевичен удар. Разбира се. Токов удар започна този процес и друг такъв ще го прекъсне. Трябва да го открием. За да го удари гръмотевица, трябва да намери висока стоманена конструкция. Къде има такава в града? Идвате ли с мен до музея? Надали е време за музей? Няма по-високо място в града и е чудесно за целта. Не каза ли, че не искаш повече да чуваш за него? Променил си мнението? Не, но не ми е върнал още видеоигрите.
Не дей, Тома! Какво правите тук? Минавахме наблизо, видяхме те и решихме, че можем да умрем от токов удар с теб. Махни кабела от ръката си. Това не ти прилича. Много сте мили, но е вече късно. Взех решение. С Богом, Емануел! Искам нормален живот. Нищо ли не означаваме за теб? Аз как ще спечеля Нобеловата награда без теб? А мен? Ако те няма, аз ще остана абсолютно сама в този колеж. Не се притеснявай за мен, преживях Емануел. Беше прекалено мъжествена за мен. Но не бих искал да бъда изпържена заради това. Нали ти казваше, че дори момиче не може да развали мъжкото приятелство? Престани да си отмъщаваш на Емануел. Ще имам шанс да я шпионирам по душа. Следващия път, когато ще спираш преобразяването си в момиче, използвай друг метод. А нашите вкъщи? Не се притеснявай. Скарахме им се. Ще те оставят на мира за доста време. А в колежа? Сега директорката ще ме държи под око. Ще се справим с това, както винаги. Не забравяй, че ако продадеш снимките на Емануел, ще забогатееш много. Аз ще се погрижа. Жустен, Какво? млъкни. Обработка Студио Доли. Преводач Анелия Димитрова. Тон режисьор Евгений